Ето тук отново закъсняло влизане и нападателя на Берое настъпи свой съперник. Пламен Илиев. Показва колко непоколебим е и в играта с крака Пламен Илиев. Изобщо не се разколеба от факта, че срещу него има футболист на Берое. Даниел Димов към Васил Панайотов. Изглежда, че не се ориентира добре Васил Панайотов в ситуацията. Не бе и подсказано, че на гърба му има човек от лагера на съперника. Складроне. Огара отново неточно подаване, но и моряците бъркат. Има от какво да бъде недоволен Илиян Илиев при всички положения. Ферер. Печаме наляво. Исмаил Ферер иска топката, именно към него е насочена, но много лошо за късмет на Берое и Цветомир Панов не бе особено ориентиран. И игра с топката. Сега обсъжда ситуацията с Живко Атанасов. Може би и той каза, че е трябвало да му бъде подсказано, че е сам. Все пак лесен първи корнер в двубоя, лесно допуснат от защитата на Черно море. И шанс за Енцо Еспиноза да достави достатъчно добро центриране за своите съотборници. Добро подаване. Успя Цветомир Панов да скочи най-добре. Много бързо обаче гостите загубиха притежанието на топката. Нищо не излезе и от този опит за атака на Берое. Продължава Хуан Карлос Пинеда да лежи на тревата, а Берое отново атакува и се възползва от грешка в изнасянето на топката. Още един ъглов удар ще видим. Преди това жълт картон ще има за футболист на Черно море. Васил Панайотов. Или бе това? Не. Мазир Суа, който извърши нарушението от преди малко. Георги Кабаков даде авантаж. Не се възползваха домакините по най-добрия начин от това решение на Георги Кабаков. Ето тук как закъсня с това влизане към топката Мазир Суа и получи жълт картон от главния съдия. Даниел Димов, доколкото чух правилно, сам се оплака на Георги Кабаков, заради това, че е било дърпан от Лучано Складроне. Трябваше Георги Кабаков да се намеси. Ето го и главия удар. Успя Живко Атанасов да изчисти с глава. Панка Пинеда. Центриране с външен фаут. И отново Живко Атанасов изчисти. Не се ориентираха неговите съотборници. И сега вече малко по-голямо спокойствие за Черно море. Димов с глава. Опита да насочи към Асен Дончев. Панов. Димов. Нарушение и тук ще бъде интересно какво решение ще вземе Георги Кабаков. Още един жълт картон, този път за Уеслен. Имаше едно предупреждение за симулация от преди малко. Сега Георги Кабаков с още едно предупреждение към Уеслен. Явно е чул някакви думи по своя адрес. Георги Кабаков. Дали има удар без топка тук? Държи се за главата Хуан Пабло Соломони. Трябва да се успокоят
и двата отбора, и Илиян Илиев, който също е доста изнервен край страничната линия. Още една възможност топката да бъде центрирана в наказателното поле на Черно море. Виктор Попов се справи. Уеслин трябва да се опита сам да измисли нещо интересно в атака за Черно море и успя да го направи за сега. Васил Панайотов вече се включи и помага на своя съотборник. Дудо. Не видяхме до този момент много от Дудо по дясното крило. Васил Панайотов. Именно към Дудо е топката. Той ще потърси вече на центриране в наказателното поле. Уеслин отигра с глава, засада обаче отсъдена, така че тук Черно море няма да довърши тази атака. Избърза Уеслин. Видя се още в реално време как ето тук прехванът е подготвен. Може би се подлага от първото движение на Дуду, когато той прибра топката, за да си отвори пространство за центриране с левия крак. И се озова в нередовна позиция. От главата на Цветомир Панов, тъч за Бероя. Печане. Ванка Пинеде може още веднъж да се надиграва с Виктор Попов. Победител е български национал. В този момент от двобоя. Бързо обаче за пореден път моряците загубиха топката. Енцо Еспиноса. Оир Сереги. Исмаил Ферер. Карл Салгара. Саломони продължи топката към своите колеги в центъра на защитата на Берое. Отново капитана на зелените. Еспиноса. Ако днес българин не вкара гол за Берое, ще станат 50 мача, откакто последно това се случи в българския футболен елит. Назир Сола нямаше как да достигне до тази отбита топка без проблеми за Артур Мота, който сега изчаква своите съотборници без да бърза. Тук сме в момент от двубоя, в който и двата тима не биха тръгнали да рискуват около минутка преди края на първото полувреме. Доколкото разбирам, 1 минута ще бъде дадена като допълнително време на този двубой. На първото полувреме, разбира се. И Цветомир Панов също доста се позабави с изпълнението на този тъч.